Светлинно шоу в Калифорния. Хълм на един от винените райони в щата оживя с 58 000 цветни светлини, захранвани от слънчеви батерии. Уникалната изложба «Поле от светлини» е дело на британския творец Брус Мънро, известен със своите широкомащабни светлини инсталации. Всички общо 58 000 глобуса, които превръщат полето в море от светлини, са съставени от дебело стъкло и светят благодарение на оптични влакна. Посетителите на изложбата могат да се разходят и с първата по рода и мащаба си изложба, разположена на около 60 000 квадратни метра възвишения. Невероятно е. Сяка се разхождам в течна картина на Моне. Толкова е красиво, вдъхновяващо, успокояващо. Не може да усетите всичко това от снимка. Трябва да се види. Това е много повече, отколкото очаквахме да видим. Цветовете, светлините, връзката между технологията и това, което виждаме с очите си, това е толкова красиво. Това е най-голямата изложба на Мънро до момента. Британският творец е правил подобна светлинна изложба, но в по-малък мащаб и в Австралия.